Добър ден! Днес е ми удоволствието от King България да ви представим Suzuki SX4 с двигател 1.6 с мощност 107 конски сили, произведена 2007 година, с монтиран газов инжекцион King MP48 OBD. Изпарителът, който монтирахме, е Tomasetto Nordic. Дюзите са Valtec 30. Компютъра, както казахме, е King MP48 OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимост колко гориво изисква автомобила, и също така изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Филтрите са монтирани на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на лесно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното се получи много хубаво и става много дискретно в капачката на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката, пак по избор на клиента, е на място на резервната гума с обем 37 литра. Чисто събира 30 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 350 км, което е много добър разход за този автомобил. Цената на системата е 1400 лева и се изплаща приблизително за 15 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведрали.